Chili Hills е родна марка за производство на люти продукти. Като основната ни идея е да разчупим малко представите на хората, които обичат люто, за предлаганите продукти и начинът, по който се предлагат. Искам да кажем, че не само лютите чушки седят с копър и чесън, ами могат да бъдат по всяка друга форма. Като също така и покажем богатството на тази култура и богатството на този продукт, лютата чушка. Ние гледаме люти чушки, опитваме се да гледаме максимално много сортове. Искаме малко да се концентрираме специално на сортовете, които ще ползваме изрично за сосове, както тези са направени от хабанеро, което ние сме гледали. Ние оглеждаме над 30 вида люти чушки, като гледаме да се концентрираме на 2-3, които ще ползваме, за да можем по-мащабно да извадим реколта за другия сезон. Един от които са хабанерото, което сме заложили в този сос. Като идеята ни е все повече и повече и по-разнообразно. Започнахме с сухи подправки и сухи чушки, защото можем да ги предлагаме целогодишно. Ние не искаме да правим неща само сезонно. Именно с това започнахме леко с сухи продукти, като през цялото време искахме да стигнем до това, което в момента бавим. Наша серия сосове. Лично аз съм супер фен на люти сосове. И искахме да дадем нещо българско на не само на България, а и на световния пазар на сосовете. Извадиме наш български люд сос, който е базиран на наши подправки. Сосовете ги разработвахме в продължение на повече от 3 години. Проби, грешки. И това е до което стигнахме за момента. Стартираме с 3 вида. Като основната идея, отново искам да изясня, е, че се опитваме да вкараме екзотиката в българската кулинария и да изкараме българския вкус навън извън България. И по този начин се родиха тези сосчета. В смисъл, те са микс от примерно екзотични чушки като хабанеро, или нага, или чипотле, мексиканска чушка в комбинация с български подправки, с българска люта чушка, типичен представител, българския морков. Най-малко лютия, Village Spice ще се казва соса. Той е бленд от мексиканската чушка и чипотле, анчо, също мексиканска чушка. И е добавена българска подправка, която сме търсили в много дълго време от родопите. Той е една ръсеница, която местните там баби правят, ходят по планините и берат диви подправки, продукт за специално за местни, за меса и за барбекюта, грил, всичко минало през тигранта, уникален. Той е с... не, почти не е. Втория и наша гордост е така наречения Bulgarian Carrot, българския морков. Българския морков е единствения сорт чушка, българска люта чушка, която се създава извън пределите на България. И сме много горди, че използваме Bulgarian Carrot, първи български хот сос. Блендирали сме го в микс с оранжево хабанеро, за да се получи този цвят, морковен цвят. И има доста цитрус вътре, лайм, настъргана кола от лайм и нашите специални подправки. По нашата скала е 6 от 10. Шампиона на лютото за всички луди, чили хетс, сме се погрижили за нещо много смъртоносно. Red Heat се казва и е бленд от нага, червено хабанеро и сме го подсилили с екстракт. 6,4 милиона екстракт. 6,4 милиона скобила. И това е с което в момента стартираме нашите линия сосове, като идеята ни е в момента имаме още 2 разработени, които ще им дойде времето етапно.